Доста яка функция. Баните са страхотни. Имат от тези прозорчета, които честно казано мен са ми малко притеснителни, защото могат да се дигат, т.е. да се вижда към банята, но доколкото знам, това са концепции, които вече са в абсолютно всички хотели, за да сме по-интимни. Дори плотовете са от масив, което не знам как да ви обясня, че наистина придава изключителна уютност. Ние вкъщи в момента се опитваме абсолютно всичко да ни е от естествени материали. Разбира се, с времето ще се получи, тъй като е голяма инвестиция, така че бих искала да поздравя наистина хотела за това, че са направили тази стъпка да инвестират толкова много. И сега ще ви покажа и гледката. Събуждате се и виждате това. Ето там далечината долу някъде е и София, където е прекрасно да си я гледаш от толкова високо, а не отблизо. И така. В хотела си има страхотно спа, което ще ви покажа по-натам във видеото. И за него си имате, разбира се, всички принадлежности, халати, чехли, кърпи. И искам само да ви покажа един детайл, който просто съм влюбена в него. Хоп! Честно казано, ние докато бяхме тук, през седмицата няма толкова много хора, но е интересно, че има чужденци, за които са оставени дори ето такива карти, които честно казано, може би дори на нас биха ни били полезни, тъй като ние не идваме много често горе към планината, т.е. не сме толкова запознати с маршрутите. Има идеи какво да правите, история на Витоша. Постарали са се изключително много да представят наистина мястото по най-добрия начин. Я отиди да покажеш как се вижда там, защото наистина мен все още са ми много крипи тези стаи. Скандинавски стил. Да. Ето. И ти си лежиш на леглото. И хората те гледат. Не, абсолютно сериозно, в смисъл доста яко, аз много харесвам, но може би трябва да сте си много близки с партньорите. Да. Too much. Не е чак толкова симпатично е. Много е красиво така, защото докато се къпиш пък можеш да гледаш планината. Я покажи как се вижда, мега красиво е. Къпиш си се и там си гледаш планината, което пък е голямо богатство. Това е едно наистина супер приказно място, на което снимахме, разхождахме се, говорихме си, прекарахме доста часове. И само искам да ви покажа едно дърво, което просто, не знам,
Сега ще се поразхождаме малко, да покажем всичко. И ще се плюкнем ето тук, защото си мечтаем от, не знам, сигурно 2 месеца за малко почивка. А това в момента е изцяло наше. Какво си правиш? Как няма да ходим? Ще бъдем в хотел Морени на ски. Добре. Тук ако може да се главките, май няма да скидим. Айде. Това е много по-малко. Извинявай, докато се храним, какво правиш? Чета за маските и социалната дистанция, ние с тебе имаме социална дистанция в момента. Леле, виж на салатата. С смокини е, с панак. И какво имаше още? Козе сирене. Гадай, има български. Не, аз наистина нямам търпение, просто не мога да... не мога да изчакам да не я ям. Аз сега да се оплача, че не мога да ям калмари. Оплачай се. Аз наистина съм много тъжна тези дни, са пък вкусни. Оплачай се на феновете. Ма не, че наистина изглеждат мега вкусни. Само да кажа, че ме тормози. Това е пълен тормоз. Ето това искам да... Ти видя ли го? Кое? Ето това, че е като шапчица. Не, това е като на баба Яга шапче. Къде си я представим? Същия нещо. Но тук има още една. Ти ли? Да. Или какво беше друго? Я кажи, айде пробвай ги. Кажи какво друго бе. Пробвай ги. Така, местаме, опалваме, за да усетим на хвачета лампа. И спасяваме, че сме в MasterChef. Хора, само искам да ви кажа, че Боби искаше да става забавен инфлуенсър. И съм много сигурна колко ще е успешен. Вие може да кажете... Защото че ме е срам от хората. Мисля, че май не те е срам, като те гледам. Аз като видя много хора и се стеснявам, ставам като рост от приятели. Ти е много, много притеснен. А сега? Защото славата ще ме погуби, ако стане известен. Няма да Миличкия. да се говори с мен. Миличкия. Да, ще забравя и от и родина и всичко. Да. Затова си хапвай калмарите. Ще си Да хапвам. не ти пука. Имам си свинско чуланче, което мирише божествено. С картофено пюре, обаче сочето трябва да всъщност да питам с какво е, защото наистина мирише. Добро утро! Добро утро. Ето това е сутрешната гледка. Кой ще закусва вкусно нещо? Аз правя снимките за това.
За курса за домашно. За курса? О, я кажи на какво ходиш? За курс. На какъв? Ходим на училище за първ път. Ще снимам сватба. Леле. Друг роман. Много любимо нещо. Много вкусно. Не. Може да ме похвалиш, че за първ път съм планчик. За първ път си планцук. Винаги се конча супер много. Сега си намерих любиман цук и сега не го изхвалям. И така. Браво. Аз така се разхождам из хотела. Тук просто е все едно си в къщи. Какво правиш? Няма как. Няма как. Но пък поне е доста.